Народното събрание гласува днес закон за БНБ, който урежда статута на банката след приемането на еврото. У нас икономистите Михаил Кръстев и Георги Вълджев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре. Преди да започнем разговора с вас, да погледнем към пленарната зала, защото дискусиите вече са започнали по същество, според информацията, която имам аз. Виждам Йордан Цонев от ДПС на парламентарната трибуна. Прехвърляме се за малко. И за изменение на регламент ЕС номер 1093/2010 /ОВ L225/1 от 30 юли 2014 година, наричам по-нататък регламент ЕС номер 86/2014. Алинея 8. Без да се засяга член 5.1, същинските дискусии по законопроекта не са започнали все още. Йордан Цонев чете в момента доклада от преминаването на гласуването през надлежните комисии в парламента. След малко ще се върнем отново към пленарната зала, за да чуем какви точно ще са изявленията на различните парламентарни групи по този законопроект. Отново моите гости Михаил Кръстев, Георги Вълджев, икономисти тук в студиото, с които се надявам от тях всъщност и от вашата експертиза да разберем какво се случва с БНБ след приемането на еврото. Случва ли се нещо драматично? Ще имаме ли все още нашата централна банка или вече нашата централна банка е ЕЦБ, Европейската централна банка? Давайте, господин Вълчев. Какво следва? В определен смисъл няма да си имаме нашата собствена централна банка. Вече тези промени в закона целят просто да урегулират на практика пълното подчинение на БНБ в структурата на централните банки в еврозоната, евентуално след приемането на еврото. В тази ситуация БНБ става изцяло субординирана на ЕЦБ и много от правомощията, с които в момента разполага, вече няма да разполага свободно. Едно такова, например, възможността да определя минималните задължителни резерви на банките. Това е нещо, което преминава изцяло в сферата на компетенциите на ЕЦБ. Тоест, това ще го определя Европейската централна банка. Да, какви резерви много да има? Неща, да. В какъв мащаб? Добре. Господин Кръстев, да влезем в още конкретика. Освен това правомощие, което ще бъде отнето, образно казано, на БНБ? Голяма част от правомощията и сега, макар и не е законово определено, са предоставени на Европейската централна банка, тъй като ние знаем, че се намираме в паричен съвет, е наречения валутен борд, и голяма част от монетарната политика, която провежда Европейската централна банка, се имплементира автоматично и в България. Разбира се, преди да влезем в еврозоната, ние имаме възможност да излезем от валутния борд с решение на Народното събрание. След като се присъединим към еврозоната, това не би било възможно. Тъй, че като цяло това са технически нормативни актове, които трябва да бъдат приети преди окончателното ни приемане в еврозоната. Голям проблем за мен е, че се случва на този етап, тъй като тези нормативни актове трябваше... ако искаме да влизаме в еврозоната от 1 януари 2025 година, да те първа да дискутираме каква ще бъде ролята на Българската централна банка след приемането ни в еврозоната и да има дебати по същество дали трябва да губим паричен суверенитет или не, фискален суверенитет или не, ми изглежда наистина ненавременно. Тези дискусии трябваше да бъдат проведени преди години. Ние на практика сме взели политическото решение, или поне големите партии, които участват в този процес, са взели политическото решение, но сигналите, които даваме дори чисто символно към еврогрупата, към Европейската централна банка, е, че ние не сме готови не само като изпълнение на критериите на Маастрихт, но не сме готови като нормативна уредба, не сме готови като състояние на политическия елит, не сме готови като дебат в обществото за присъединяване към еврозоната. И още нещо, между другото, и ще влезем директно в темата за това е ли възможно или не на 1 януари 2025 година да влезем в еврозоната, т.е. да приемем еврото като национална валута, защото вчера и Андрей Гюров пред БНТ е коментирал този въпрос логично. Но преди това още малко за законопроекта. Освен
орязване и вземане на правомощията на БНБ, които споменахте. В този законопроект всъщност е предвидено, че човек, който предходните 5 години е бил в ръководен орган на партия или неин член, да не може да влиза в управителния съвет на БНБ. Усмихвате се, господин Вълджев. А това какво означава за вас? Този законопроект е предвиден за няколко, който в момента виждаме в ръководството на БНБ, т.е. политически лица, които изведнъж станаха част от ръководството на БНБ, или логична промяна, която в крайна сметка трябва да се случи, защото това не е политически орган. БНБ има предвид, институция, извинявайте. Такова изискване е напълно логично, с цел да се елиминира възможен конфликт на интереси и политизиране на БНБ, която дори след присъединяване към еврозоната, макар и да губи много от своите правомощия, в принцип би трябвало да е независима от политическата система институция и ако може някой, който до сега е бил депутат от някоя парламентарна група, бил на ръководна позиция в някоя партия, на следващия ден да бъде в управлението на Централната банка, това е според мен проблематично по очевидни причини и това е добра промяна. Добре. Господин Кръстев, вие какво мислите? Очевидно е най-добре да Българската народна банка да бъде управлявана от експерти. Разбира се, част от експертите минават през своя политически път, преди да се насочат към Националната банка. Това, между другото, е европейска практика. Виждаме дори кой е председател на Европейската централна банка в момента, госпожа Лагард, виждаме господин Драги, пък който след като слезе от престола на първи човек в Централната банка на Европа, се насочи към политическия си път в съответната си държава. За мен по-големия проблем е, когато тези органи започват да се държат като политически, а не толкова хората, които влизат да ги управляват, дали са били политици или дали ще бъдат политици. Ако в рамките на своето управление, те се държат като експерти и нормативната уредба е достатъчно. Не мисля, че има проблем. И още нещо. От Възраждане пък искат управителят на БНБ да бъде изслушан от Народното, от Народното събрание 4 пъти годишно по въпроси на паричната и надзорната политика на Евросистемата, Европейската централна банка. Има ли резон в едно такова предложение да се засили сякаш отчетността на БНБ пред българския парламент? Има, според мен, така би било и по-прозрачно за обществото, а и за самите политици, как точно се регулира финансовата система в България и въобще как се ръководи паричната политика в рамките на еврозоната. Така че това по-скоро е добро предложение. Стига да има достатъчен авторитет. Тъй като виждаме едно... Авторитет от кого? В парламента? От Българската народна банка, в другите институции, които са извън парламента, защото вижте, има един процес на нарушаване на авторитета на основополагащи институции в страната. Виждаме какво се случва с Конституционния съд, виждаме какво се случва с Българската народна банка, какво се случи през 2013 година, когато беше кризата с КТБ. Виждаме другите големи извън парламентарни, извън правителствени органи, които би трябвало да съставляват наистина стълбовете на българската държавност. Ако Българската народна банка няма достатъчен авторитет и тя, ето виждаме дискусии дали политически лица в нея не я опропастяват, тези отчети биха могли да се превърнат именно в това, в политически разговор, в политическо оръжие, което когато говорим за финанси, наистина е доста, доста опасно в някои от случаите. Аз мисля обаче, че такива изслушвания са именно възможност, ако има някакви съмнения в авторитета на БНБ, те да бъдат опровергани чрез такива разговори. Така че, според мен, това със сигурност е по-скоро добро предложение. И още нещо. Пак предложение на Възраждане. Ще бъде любопитно наистина всичко това, как ще се дискутира от политическите формации, парламентарните групи в пленарната зала. След малко ще погледнем. Те от Възраждане предлагат още да се забрани прехвърлянето на златните резерви на БНБ или на части от тях на Европейската централна банка. Дайте сега това да го обясним. Всъщност да започнем от най-базовата информация. Какво представляват тези златни резерви на БНБ? И защо тук има едно предупреждение да не се прехвърлят дори някаква част от тях на Европейската централна банка? Част от валутните резерви на БНБ, ако не се лъжа, златните са някъде около 40 тона.
40 нещо май бяха. По принцип, като се присъединим към еврозоната, ние трябва една част от своите валутни резерви, които не са само злато, но са и ценни книжа, да ги прехвърлим в съответствие на това колко е дяла, нашия дял в капитала на Европейската централна банка, което е нещо типа на 1%. Те защо са важни тези става златни резерви? Става дума за няколко стотин милиона, които ще трябва да прехвърлим като минимум. Те защо са важни? Еми защото златото е най-твърдата форма на валута. Така. Златните резерви в някакъв смисъл са по-сигурни в сравнение с останалите резерви, защото останалите типове резерви, те са винаги нечие друго задължение. И съответно, ако това задължение бъде канцелирано, ти ги губиш тия резерви. Докато златото няма как да го изгубиш, защото ти е в трезора, не може да се изпари. И в този смисъл това е най-твърдия възможен валутен резерв, който може да имаш. И съответно и тук съображението по всяка вероятност е от гледна точка на подсигуряване, ако има някаква криза в еврозоната, ако нещо се случи, да се върви към разпад на еврозоната при някакъв апокалиптичен сценарий, ние ако сме запазили всичките златни резерви, ще сме в по-добра кондиция да устоим на някакви финансови сътресения и ако се налага след това да се връщаме към лева, отколкото ако сме дали една част. А имаме ли връщане назад към лева? Взимам повод от това, което това казвам. Това е... Сега, един път приели еврото. Технически няма такъв урегулиран сценарий, но предполагам в случая става въпрос за подсигуряване, евентуално ако самата еврозона тръгне да се разпада. Нещо, което на самите възраждане не веднъж са говорили в тази посока, че е риск. Така че това съответства на техните убеждения. Добре, господин Кръстев. Ами аз пак ще насоча разговора към това, че към февруари месец 24-та година ние не можем да говорим за аспекти около начина по който ще бъдем и параметри, начина по който ще бъдем присъединени към еврозоната, просто защото това са договорни отношения, които са ясни, ясно определени и на този етап ние всъщност трябва да, ако имахме наистина намерение да се присъединяваме през януари месец 25-та година или в кратки срокове, трябва да се работи по нормативната уредба около вътрешната организация за преминаването към еврозоната. Технически спецификации и подаване на инструкции към търговските финансови институции, към нефинансовите институции. Има много параметри и много аспекти около присъединяването на еврозоната, чисто технически, които не са изпълнени в България. Ние, например, не знаем как ще се осъществява превалутирането. Вие си представете, на 1 януари България се присъединява към еврозоната. При това има срок, в който хората трябва да си превалутират средства, които имат в левове в евро или някакъв буферен период след присъединяването. Представете си опашките пред банковите клонове, какви са размерите, в които хората ще могат да превалутират своите средства. Представете си включително и възрастни хора с десетки хиляди левове, наредили се пред банковите клонове, за да превалутират. Не знаем какъв ще бъде лимита, не знаем какви ще бъдат сроковете, не знаем какви ще бъдат техническите задания, по които това нещо ще се случи. Такива неща трябва да се работят към този момент, ако имаме намерение от 1 януари 25-та година да се присъединим. Иначе ние тепърва да си говорим за фундаменталните причини, поради които ще се присъединим към еврозоната или към подхода, който ще имаме по отношение на договорните отношения, които сме поели като ангажимент, е просто несериозно и не случайно ние не сме готови за еврозоната. Никой не ни приема за готови за присъединяване към еврозоната. На финала сме на нашия разговор и покрай този законопроект, който тепърва ще проследим в ефира ни като гласуване и дискусии. Вчера споменах в началото на разговора ни, Андрей Гюров заяви пред БНТ, че България ще покрие инфлационния критерий до края на 24-та година. Това обаче върши ли ни работа на нас за влизането в еврозоната от гледна точка на периода, който посочва Гюров, до края на 24-та година? До кога България има, в рамките на колко време България има възможност да покрие този критерий? В какво време трябва да се справим с високата инфлация и да я понижим? В рамките на следващите 2, максимум 3 месеца. Март, април. Да,
март, по всяка вероятност. До тогава възможно ли е? Ако искаме да се присъединим на 1 януари до година, 25-та, не изглежда възможно на този етап. На 99% не изглежда възможно да покрием критерия в такъв срок. Ако го покрием до края на настоящата календарна година, то тогава се отлага за най-рано 26-та година. Евентуалното ни най-рано. Тоест ще стигнем до прогнозата на бившия финансов министър Симеон Дянков, който каза къде 26-та, по-скоро 27-та като първоначален... Теоретично може и 26-та, ако го изпълним до края на годината, но отново той е въпрос на преценка на Европейската страна банка и Европейската комисия и разбира се, зависи другите, какво се случва с другите критерии. Ние трябва и тях да ги поддържаме в изпълнение. Тоест, дори и прогнозата на премиера Денков, че да, можем да отложим приемането на еврото, да не е на 1 януари 25-та, а да е 6 месеца по-късно, също не е релевантно. Това за средата просто технически невъзможно да се случи. Това никога не се е случвало. Има практически причини да не се е случва. Кажете една или две поне. Ако трябва в средата на годината всички бизнеси да си сменят валутата, това е кошмар административно погледнато просто за тях. Разбрах, господин Кръстев. Да, наистина, данъчната кампания абсолютно изключва такова нещо. Вижте на доста екзотични идеи се появяват от страна на политиците. Паралелното въвеждане на еврото лева, а присъединяването в средата на годината. Всъщност е ясно, че към редовния конвергентен оклад, който ще излезе в средата на тази година от Европейската централна банка, както и от Европейската комисия, България няма да е покрила критериите за инфлация, тъй като ние имаме повече от два пъти по-висока инфлация, отколкото е средната за еврозоната, а ние трябва да сме доста по-близо до членките с най-ниската инфлация. А в края на годината, ако сме покрили инфлацията, господин Гюров малко ме преценява с тези изказвания, тъй като ние, ако към края на годината, на 24-та година сме покрили критериите за инфлация, ние трябва да поискаме извънреден доклад, който не е предвиден от Европейската централна банка през 25-та година, който да оцени готовността ни да се присъедини към еврозоната. Разбрах, значи това ако един доста тогава процес. Бъдем оценени, т.е. извънредно бъдем оценени, че можем да се присъединим, едва тогава започва процеса по имплементация на тези технически неща, за които аз споменах за 26-та година. Господа, благодаря ви. Следим наистина как ще се развият събитията по отношение на приемането на еврото в България. Благодаря ви за това гостуване. Отиваме сега към Брюксел, защото евролидерите се събират на извънредно заседание на Европейския съвет. Премиера Николай Денков е там и вече говори пред журналисти. Да го чуем.